Знаете ли, че във Висше училище по менеджмент може да получите британска диплома и обучение изцяло на английски език? Аз съм Борислава Йорданова и ще ви разкажа за моите впечатления и успешна реализация. Моята мечта бе да уча софтуерно инженерство и да се реализирам успешно. Исках и успях да го постигна. Завърших програмата софтуерно инженерство 2019 година. Още в процеса на обучение работих по специалността си в различни IT компании. Сега работя като .NET софтуер инженер в Tarsbeck International и уча магистратура в същата област. Аз избрах България и възможността да се дипломирам с две дипломи – българска и британска. Моят пример показва, че за да имаш успешна кариера в международна компания, която изисква висока квалификация, не е задължително да си учил във Великобритания или другаде по света. Висше училище по менеджмент Варна е акредитирано от Национална агенция за оценяване и акредитация в Република България и Британската акредитационна комисия British Accreditation Council, член на Европейската асоциация за осигуряване на качеството във висшето образование. Студентите имат възможността на трансфер към партньорски университети с цел придобиване на диплома, както от съответния партньорски университет, така и от Висше училище по менеджмент. Този семестър в специалността ще се обучават на 20 чуждестранни колеги от Франция, Япония, Гърция, Египет и други страни. Много млади хора са дезориентирани заради пандемията. Някои отменят обучението си в чужбина, а други решават да прекъснат за неопределен период от време поради налагащата се несигурност. Мога да ги посъветвам да изберат сигурен и устойчив партньор без компромис в качеството на образованието им. Моето успешно професионално развитие е яко доказателство, че направих най-добрият избор. Моите преподаватели ми помогнаха да се изградя като личност и положиха основите на кариерата ми в софтуерното инженерство. Университетът ми гласува огромно доверие да предам своят опит към тези, които тепърва навлизат в светът на информационните технологии. Аз направих най-добрият избор. Направи го и ти!